В резиденция Врана. Днес в историческия дом на българското царско семейство ще бъде осветен православен Параклис. Реставрацията му продължи цяла година. Там сега е Християния Червенкова. Хриси, разкажи ни повече. Добро утро, Мария. Точно така, намирам се в двореца Врана и по-специално в православния параклис, който днес ще бъде осветен. Малко история. За първи път параклисът е осветен през 1914 година в присъствието на цар Фердинанд, но след одържавяването на двореца параклисът е напълно унищожен. Сега, след повече от 70 години, иконата на цар Борис се завръща обратно в двореца. Днес възстановеният дворцов параклис е посветен и на двамата небесни закривници, цар Борис III и царица Йоанна. Както можете да видите, съхранени са и дърворазбите от иконостаса. По волята на цар Симеон II, всяка неделя всеки, който има желание, може да дойде тук и да се помоли, разбира се, при спазване на противоепидемичните мерки. А тук ще продължат, разбира се, и груповите посещения на реставрираните части от двореца Врана. Ние оставаме на място. Повече подробности в BTV новините. Благодаря ти, Хриси. Ще те гледаме и в новините. А сам...